Йо-йо-янг! Йо-йо-янг! Добре дошъл в приключението. Построй лодка! Днес плаваме, носим се по водата, творим и играем. Потокът ни очаква, слънцето грее ярко. Хей! Листата се носят по изгрящия поток. Рок и Мило сутрин гонят една мечта. Клонки и Кора, фини лози, събират части, за да създадат лодка, която блести. Всяка клонка и лист поставят внимателно, строят малка лодка за водното състезание. По-дебела кора, двойно платно, равен ход, лодката се плъзга гладко. Виж как върви, пресичайки потока. Те викат от радост, приключението завършва с победа. През завои и извивки никога не се страхуваме. С екипна работа и радост брегът е близо. Всяко предизвикателство прави сърцата по-силни в нашата песен. Построй лодка! Плувай, плувай, построй лодка. През препятствията се задържаме на повърхността. Поздраво снова, двойно платно, приятели заедно винаги побеждаваме. Плувай, плувай, построй лодка. По потока весело се носим, силни и горди отплаваме. Приятелството и приключението озаряват деня ни. Ура! Това беше днешното приключение. Построй лодка! Ела отново да отплаваме заедно.